الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. इस आयत का तर्जुमा है че вие сте най-добър народ, че Аллах ви е създале за полза на цялото човечество. Вие поканвате към добрина и забранявате от лошите неща. Ако хора, които са с други вяри, те ако вярват, това е било по-добре за тях. Този стих, който сега съм рецитирал, преди няколко пъти съм обяснил за тази стих, но това е една много важна тема и едно предупреждение от Аллах Таала, едно, който постоянно трябва да рецитираме и обясняваме. Аллах Таала на вярващите хора, на тези хора, които не само казват от език, че ние вярваме, даже те грижат за своя вяра. Грижат и за своя вяра също и правят по-силна вяра и грижене за своя вяра и още по-добра, когато правят своя вяра и грижат за своето поколение вяра, на поколение вяра също, с цялото величие и не само че своя вяра и на своето поколение, на своето деца, опитват, че техна вяра да бъде по-добра, да грижат за техна вяра и също грижат на другите вяри, даже и грижат и за атеистите, че на тех покана дават към Аллах Таала, канват към добрините и за да те да приемат вяра и да бъдат вярващите и да вярват на Аллах Таала. Аллах Таала е на вярващите хора дале в този стих едно задължение, че ако ние претендираме, че ние на този имам на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху на обещания Месия, основател на джамата Ахмадия, ние вярваме на него и ние показваме, че от своето дела, че да, ние сме от неговия джамат, тогава предишните мусулмани, като предишните мусулмани, които на Коран Карим заповедите и думите на Аллах Таала и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям думи винаги са били пред тях и шерият, че законите на Аллах Таала винаги са изпълнявали и са опитвали, че техния живот да
да бъде такъв, както Аллах Тала харесва и Аллах Тала да бъде доволен от тях. И слава на Аллах, те са получили успеха. В това време, нашия време, Ахмедите хора са задължени, че както предишни мусулмани и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям съвършена вяра, и ние казваме, че ние вярваме съвършен начин на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и на заповедите на Аллах Тала. Ние да показваме промяна в нашия живот и да доказваме, че ние изпълняваме всичките заповеди на Коран Карим. Ние опитваме да изпълняваме всичките заповеди, защото ние вярваме на обещания Месия. Тогава ние трябва да провериме на себе си време на време, че дали ние само казваме или дали ние сме наистина за файда за човечеството, дали колко ние грижиме за човечеството, дали колко ние само говориме или нашите дела и нашите думи приличат един с друг или различно е. Ние до колко степен чрез нашите дела и чрез нашите съвети да опитваме, че да спасяваме света. Тези проверки, ако ние сами на себе си да мислиме, и това ние сами не може да казваме тези промяни, ние трябва да стигнем на това ниво, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е представил пред нас. След малко ще ви обясна. И докато ние няма да проверим на себе си и в нас да няма чиста промяна и няма да опитваме да имаме чиста промяна, до тогава няма да имаме успеха. И унищожение на народите тогава почва, когато сами те решават нива, че това е нашия проверка, и когато те забравят основна цел, че за какво са създадени, в Коран Карим предишните пророци Аллах Тала разказва и на нашия внимание обръща Аллах Тала, че предишните народи са забравили учението на Аллах Тала, и когато отличаваха от своя цел, че тогава или те са били унищожени от Аллах Тала, или в тях е било един раздор, и че в тях е влезнали лоши традиции, лоши обичаи, че който означава, че е унищожение на човечеството и на те тогава почват да мислят, че грехове са добрини и добрини са грехове. И учението на Аллах Тала за тях е било никаква ценност. За своите пророци те са сменили техните заповеди, техното учение. На учението на пророците те са писали своя, както те желаеха, и са показали, че това няма никакъв ефект в това учение, и които сами са писали, казали са, че това ние харесваме. Резултат какво е излезнале? Че Аллах Тала, те не са правили нищо лошо, нето на Аллах, нето на пророците. То сега, като предишните пророци и техни народи, сега пак е същото състояние на народите. Освен това, на предишните народи, освен ислам, който те казват някаква връзка с пророците, техното състояние да гледате, Аллах е милостив към мусулманския народ, че чрез своето обещание Аллах Тала е казала, че аз ще грижа за моя книга, значи Коран Карим, и въпреки пак повечето от мусулмански народи, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е описвали на техното състояние, че нето остана религия и нето остана исламска религия.
हर ज़माने में света, но винаги има една група цялото време, който учи на хора на Коран Карим и обяснява на Коран Карим, и на последно време Аллах Таала чрез своето обещание के मुताबिक на обещание Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамат Ахмедия, Аллах Таала е изпратил Месия и Махди, и днес ние всички Ахмеди вярваме на обещание Месия. Ние обещаваме, че ние ще помогнем на него, който е донесъл вяра от небето на земята. Ние свързани сме с този имам, който на религията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям истинския начин е разпространил в света на всяка държава. और जिसकी जमात ने И обещанието на неговия джамат това има, че те до смъртта ще трудат, че да разпространяват истинска вяра. Колко сме късметли ние, Ахмедите, че Аллах Таала в света всяко място, Аллах Таала чрез нас е решиле, че Аллах Таала е дал задължение на нас, че ние да разпространяваме религията на Аллах Таала във всекъде, че Аллах Таала е казале, че аз на твоето проповед ще разпространявам на кътчета на света, и вие да бъдете помощници и да получите себаб добрини от Аллах Таала. किस तरह Как трябва да бъдем част от съдбата на Аллах Таала, че ние трябва да промениме на себе си и जो अल्लाह ताला да бъдем такива хора, че Аллах да бъде доволен от нас, нашия труд да прави голяма промяна в нас и да бъдем чисти хора на Аллах Таала, от себе си на всякакви лоши неща да махнеме, и в нашия език и нашите дела да бъдат, да приличат, да не има различни думи и различни дела. Аллах Таала в този стих ни е казале, че ако тези неща са в нас и ако ние чрез тези неща проповядваме, тогава всеки една добра душа ще получи възнаграждение от Аллах Таала. Това не е задължително, че не е само че такъв начин да проповядвате, който само да бъде за религия или да обяснява само за религия. Тези неща са, които Аллах Таала е обяснил в тази стих, който един светски човек също ще дърпат към себе си. Може той да е от коя вяра, няма значение. Той обича добро качество, и тези добри качества дърпат на него към себе си, и един атеист също желае, че иска да казва, които добри дела са или добри неща са, той ще казва, че те са добри неща. Значи Аллах Таала е казал в Коран Карим в тази стих, че да разберете своето задължение, че вие да бъдете файда, полза за човечеството, че Аллах да бъде доволен от вас, че да канвате на хора, че да вършат добри дела и да спирате на тях от лоши дела и да обясните на тях за права за човечеството и права за човечество, които отнемат, да отдалечите от тях. И такива хора, които отнемат права на човечеството, на тях да спирате някакъв начин, но преди да вършите това всичко, както аз преди малко съм казал, че ние първо трябва да праваме проверка на себе си. Ние в нашия вътрешна система трябва да поправяме. Тогава ще действат нашите думи, и за да поправяме система, вътрешна система в нас, тогава винаги пред нас трябва това да бъде, че Аллах Таала на всяка една дума и всяко едно дело Аллах Таала наблюдава. मेरे हर अमल को वो देख रहा है।
दुनिया को तो света само аз обясних, че светски качества, че да разберете какво е добро, какво е лошо и на тех да съветвате за добрите неща и да спирате на тях от лошите неща, но на себе си чрез думите на Аллах Тала, чрез заповед на Аллах Тала трябва да поправяме, че ние вярваме на Аллах Тала и Аллах Тала ни е дале заповед. И тогава нашия вяра ще бъде истинския начин на Аллах Тала, когато удоволствието на Аллах Тала и обичта на Аллах Тала всички да бъде над всичките неща, значи ние да не обичаме на никого повече от Аллах Тала. И Аллах Тала е казал в Коран Карим, че те, които са вярващи, момин, Аллах Тала най-обича на тях, на човек, на кого обича човек, той винаги грижи за тези неща, където той най-много обича. И постоянно мисли. И когато претендирате, че ние вярващи хора сме, ние сме момин, тогава вие най-вече трябва да мислите за Аллах Тала. И когато показвате обичта към Аллах Тала, тогава естествено изпълнявате на неговите заповеди. И тогава тези заповеди ние добър начин трябва да изпълняваме. Когато ние ще провериме на себе си, тогава чувстваме, че да бъдем най-добър народ, това само не означава, че от език да казваме, че ние вярваме. Няма да изпълни нашия цел, даже обичта към Аллах Тала на нашия, когато ще дигаме крачка към Аллах Тала, когато да получаваме удоволствието на Аллах Тала, тогава добри дела трябва да вършаме добри дела и трябва да караме хора да правят добри дела и да спираме на хора от лошите дела и да не вършаме ние също лоши дела. Тогава ще бъдем добър народ и такъв начин един момент, когато върви напред, един вярващ човек, истинския вярващ човек, тогава най-първо той ще гледа, че на какво ще говоря аз с хора, дали аз върша ли това, което казвам на хора, на кое е лошо дело, аз спирам на хора, дали това има в мен или няма. Той ще мисли, че една страна моя вяра заради вярата на аз казвам, че аз обичам на Аллах Тала и на където ние казваме, че обичаме на Аллах Тала, за тези неща ние грижиме. И на всичките състояния ние забравяме и почваме да грижиме и да обичаме за тези неща. И Аллах Тала е този любим, който знае скритите неща. Всичко той знае. На него нямаме нужда да казваме нещо. Той е скрит и открит. Всичко знае. Всички неща знае. Аллах Тала ще казва, че една страна вие претендирате, че вярвате в мен и обичате на мен. Друга страна вие аз, който знам на вашите сърца, че какво има, аз съм гледал или аз постоянно гледам в каквото вие казвате, това не вършете. Значи това вътрешна система в нас, на истински вярващ човек, който той сам може да грижи и сам е създале тази система, той ще поправи тази система заради Аллах Тала. Той трябва да вярва, че Аллах Тала всеки миг наблюдава на мен и Аллах Тала открити, скрити всички неща и всички думи гледа. Аллах Тала знае всичко, значи всеки един от нас сам човек да мисли и да говори, че аз имам промена, той трябва да тъгува и да притеснява, че това не е на нашия ниво на вяра, че ние само да казваме, че ние сме вярващите хора. На всеко едно обществото грех показва на нас огледало. От тази огледало тогава ще показва
когато имаме тръпка в сърцето обичта на Аллах Таала, ако това чувство няма да има, ако няма да има обичта на Аллах Таала в сърцата, ако ще бъде тръпка към света повече, тогава нивата на добрини и на грехове няма да бъдат чисти. Някои неща, система има на джамаат, има традиции на джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също и от халифите също са създали една система, някои традиции, някои неща на джамаат Ахмедия е забранила, че тези неща няма да бъдат в джамаат. Ахмеди хора няма да правят това. Затова е забранено, че истинския вярващ човек, истински момин, целта на неговия живот целта на един Ахмеди човек, това е, че задължително да върши добри дела и освен това не може да прави добри дела. Щом ние сме свързани с обещания Месия, заради това, че ние ще правиме промена в себе си и ще бъдем най-добър народ, тогава светски живот трябва да бъдем далече от светски живот. Тогава сами себе си няма да кроиме един план, че ние сме такива или тогава ще бъдат тези нева, които чрез исламското учение Аллах Таала е създале. В нашия време Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който нива на нас ни е училе, който промени, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е показале на нас чрез Аллах Таала, че Аллах Таала на него е казал. Това е най-важното нещо за един Ахмеди. Всеки Ахмеди трябва да разбере това много ясно. Предишни дни в джамаат Ахмедия, без да очакваме, в джамаата има на сватба някакви лоши обичаи, лоши традиции са правили. Аз хвърлих от джамаата, от техните тези традиции не личише, че те са били Ахмеди или вярващите. Това не е оправдание, че всеки Ахмеди да показва на своя вяра и да трябва да опитва да показва от себе си добри неща. Но имаше някои такива, които разбират религия също и служат за религия също, служат за джамаат също и разбират учението на джамаат и традициите на джамаат. И тези хора в сватба са участвали и са показвали своя слабост към тези неща и да пречат или да спират от тези традиции, седнали са и гледали са тези всички лоши неща и не са изпълнили на този стих и са били част от лошите неща или лошите традиции. Някои са писали на мен, че ние само сме отишли да предупреждаваме на тях. Това ли е предупреждение, че вместо да въобще не сте обяснили на тях и не то сте канили към добрина и седнали сте гледали това всичко, което там те правиха? Това е очудвам аз от това предупреждение, че открит грешка има или грех има и участвате и казвате, че ние сме отишли да предупреждаваме. Но ако са предупреждавали, тогава не са правили това нещо, че да спират на това грешки. Това е такъв начин, че някой крадец, когато гледаме, че той краде, и вместо да спираме на него или хващаме на него, вместо да някой човек да спасиме от загуба, да помагаме на крадец и после да казваме, че да казваш истина, това е много добро. Това е добро дело. Наистина, това е добро дело да казваш истина, но това време, тогава да предупреждаваш от лошите неща, и тогава
може един крадец да спира от кражба, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да вярвате, тогава няма да страхувате от обществото. Даже вие трябва да правите религия над всичко. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на своите деца и на своите вярващите хора това е молиле, че те че Аллах да спаси на тях от антихрист. Ако в Европа, който живеете, това, който случка е станало, както аз съм казал, че много хора са ми казали, че няколко хора притесняват в джамаата. И аз на тях съм дала отговор това, че наистина ще бъдат наказани. Да, в джамаат ще има притеснение. Някои хора, ако искат да излизат от джамаата, да излизат. Ние няма да притесняваме заради това, но с това ще стане. Който исламска религия ни учи, това, който учението на Хазрат Мухаммад салам и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам има, ние не може да бъдем далече от това учение. Религиозни, народни, това, който разлика има чрез език, каквото говориме или нашите дела, Аллах Таала и неговия пратеник Хазрат Мухаммад салам много ясно са обяснили на нас. Преди също няколко пъти аз съм казал, че и преди мен халифите са казали, че такива сватби или веселби, Ахмеди хора, ако на някой Ахмеди човек има, и тогава трябва да спираме, да предупреждаваме. Иначе това е страхливост. И вместо това има, че да помагаме на тях. Обичта към обществото да не бъде над обичта на Аллах Таала, на обичта на Аллах Таала да бъде над обичта на обществото. Аллах Таала да дава на всеки Ахмеди сила, че да обичта на Аллах Таала трябва да бъде над всичко. Сега аз ще една версия, един хадис ще казвам от Хазрат Мухаммад салам, че чрез това ще личи, че един момин, нивото какво трябва да бъде, малко да, когато ще разберете, ще страхувате вътре в себе си. Хазрат Мухаммад салам е казале, че Хазрат Абдулла бин Умар разияллаху таала анху е казал, че 4 качества, който има, той е пълен лицемер. И който има един от 4 качества, той има също едно още лош характер, ако той няма да отказва, ако при него нещо да оставаме. И първо на това има, че ако при него нещо оставаме ценни неща, тогава той е измами. И второ, това, когато той говори, тогава той лъже. Третото това е, че когато той обещава, той не изпълнява своето обещание. И четвъртото това е, че когато той кара, тогава пасува или лоши думи, обидни думи говори. И Сайед Валиулlah Шах Сахеб на Бухари книга, който е писале или е подредиле, той обяснение е писале, че в дискусия на вяра същото е, ако да промениме като ширк, значи да сравняваме с Аллах Таала нещо друго, или да желаеме да сравняваме нещо, защото това се разваля, чрез това се разваля вяра. И той казале, че писале, че ако някой човек има от 4 неща един от тях, тогава негова вяра е много по-слаба, защото това означава, че в сърцето има нещо друго и език говори нещо друго. Това е обратно нещо, че истина да бъде нещо друго и да говорим нещо друго. И тези неща на Хазрат Мухаммад салам, които 4 неща е обяснили, това са, че в лъжа човек делото и в тези 4 неща, които са, това всички са грешни неща
и отрицателни неща, чрез характер, значи да не изпълняваш обещание или да лъжеш, това е значи тези жасни примери, които са в тази хадис, че в сърцето няма вяра, но от език да показваш вяра, или вяра малко да има и тогава да не има силна вяра. Някои хора казват, че да, ние вярваме, че Масия Мауд алейхиссалам е добър човек, но не искат да показват пред народа, страхуват от обществото, или вяра да има, да не показват чрез дела, но чрез, или с думи да казват, че ние вярваме, и дела да бъдат срещу думите. И тогава ще има това съвсем обратно, значи те говорят нещо друго, вършат нещо друго. Тези грехове, които в тази хадис са обяснени, Хазрат Мухаммад саллаллаху открито е обясниле много ясно, че ние гледаме в нашия време много неща в обществото. Наистина от нас няколко има, че да има от тези четирите неща в нас няколко хора да има, може един или може две, или може ще бъдат в тези неща в тези хора. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че ако някой човек има само един от тези неща, в сърцето един час става черен. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е посочиле на нас едно място, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям време, които лицемери са били, те ако да бъдат в нашия време, тогава те да бъдат много вярващите хора, защото когато грех расте, тогава малко добрина също оценяват малка добрина. И тези хора, които са наричали мунафик, значи лицемери, наистина те са били срещу много силни сахаба, значи последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Значи ние това трябва да помниме, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, ние вярваме на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава нашите нива трябва да бъдат много високи. От обикновени мусулмани, ние за нас на това време слаби вярващите хора, които са показали слабости от себе си на миналото време, на Хазрат Мухаммад саллаллаху време, да бъдем такива, които са били на съвършени последователи, на които Аллах Таала на техния живот е дале блага вест за рая. Значи ние трябва да постигнем на тези високи нива, които Аллах и неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху ни е учил. Нашия честността нива трябва да бъдат много високи, че ние да бъдем честни. Нашите честността на нашия като народ, като джамаат, като вярващ човек, да бъдат по-високи от обикновени мусулмани. Ние ако работиме в някой държавна работа, тогава ние не трябва да интересуваме нашия другар какво върши или какво прави или как измами. Нашия честността трябва да бъде на много високо ниво. Или един Ахмади трябва да бъде пример за други всички работници. Негово ниво трябва да бъде много високо. Слава на Аллах, ние показваме на хора, че Ахмади хора много са честни. Те са най-добри от всичките мусулмани. Това само не е, че добро е това да гордееме. Даже това трябва да бъде, това е гордостта, че да бъде най-високо ниво, най-доброто ниво нашия трябва да бъде. Те, които бедни хора има, бедни държави има, на тях има, няма, при тях няма напредък. Най-голяма причина това има, че те измамат. Във всеко едно място, на всеко едно ниво, винаги хора измамат. Например, Пакистан много горде, че ние сме мусулманска държава, но тези, които неща броили са на корупция, Пакистан е увеличили своя място.
И така също има и на други няколко мусулмански държави. Някои са мусулмани, които има власт, но те също измамат и увеличават измама. Нема само достатъчно е, че мусулмани сме и ще бъдем избран народ. Нема само исламски закони да претендираме, че ние сме мусулманска държава и ще бъдем избран народ от Аллах Таала. В тези хора една или две грешки или грехове не е въпрос. Даже всички грехове или грешки има в тях. Но пак те претендират, че ние сме вярващи хора, ние сме момин. И които истински момин са, те не са достатъчно при тях момин хора. Днешни такива хора, които претендират на себе си, че ние сме религиозни хора, за тях Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху лицемери са били по-добри от това време ходжи или имами. Да грижиме за честността. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил най-честен човек. Един Ахмеди е само, който може добър начин да следи на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям характер, за да участва в най-добър народ, който Аллах Таала е казал. Ако в това лошо общество да няма да показва на своите добри примери и да предупреждава на обществото и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям какъв шарият ни е донесъл от Аллах Таала закон. Значи той на нас ни е учил, че Аллах Таала е един и да грижиме за човечеството, права за човечеството. Това е честността, който Аллах Таала е дал задължение на един Ахмеди, че той да грижи за това. Значи един Ахмеди е задължен, че той да грижи за своето учение и той да и най-първо той е за тази цел. Първо трябва да почисти вътре в себе си система и да прави в себе си добра промяна и на права на Аллах и права на човечеството да грижи. И тогава той ще бъде честен към вяра, да възпитава на своите деца. Тогава може да бъде честен към семейството. Защото когато ще грижа за тези права, тогава това ще продължава в нашия поколение, в нашите деца. Още едно има знак в лицемерите, че когато те говорят, те лъжат. Колко е силно предупреждение, че това в този хадис, че това ако гледаме, значи думи са други и характер е друг, това е лицемерие. Една страна претендира, че ние вярваме на Аллах Таала, ние сме момин, вярващите хора, и втора страна те лъжат, когато значи лъжа Аллах Таала все едно сравнили са на лъжа с Аллах Таала. Аллах Таала за това е за лъжа. Аллах Таала е казале на едно място е събрале, че лъжа и ширк, значи сравнение с Аллах Таала други богове, това е равно. Това две неща, когато има в някой човек събрани, или само той да лъже, тогава той прави ширк. Ширк, значи да сравнява с Аллах Таала други богове. И когато той претендира, че аз вярвам на Аллах Таала и да лъже също, тогава много ясно всеки един знае, че това е лъжа и това е лицемерие. Тогава вместо вяра, човек вместо да вярва на Аллах Таала, той сравнява други богове, значи един вид лъжа сравнява с Аллах Таала. И една страна той казва, аз момин съм, аз вярващ съм, но той върши лоши дела, значи говори друго и върши друго. Колко тежко това, че днес мусулмански народ не прави разлика, че лъжа какво е истина, какво е.
но днес Ахмеди хора ще правят джихад срещу лъжа и на своето сърце и на своята околна среда. Ако няма да чистят, тогава едно петно ще им правят в сърцето, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам няма да има връзка нето с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, нето има връзка с ислам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл заради нас, че да ни спаси, да ни чисти. Той е донесъл чист шарият за нас. Той е дошъл да показва величието на Аллах Таала. Той е да показва величието на Хазрат Мухаммад салалалаху и да изпълниме учението на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям. Ако ние, които претендираме, че ние вярваме на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ако ние ще лъжеме, ако в нас да има, тогава кой ще учи учението на Аллах Таала? Ние, които няколко неща говориме, значи ние най-важно, най-задължително е, че ние да провериме на себе си, да седиме. Всеки един трябва много тънкости да гледа много внимателно, че какви неща има в мен, какви неща Хазрат Мухаммад салалалаху е казал, че когато лицемер обещава и тогава не изпълнява обещание. Днес ние всекъде това гледаме, че в бизнеса има лъжа. Всеки дневни неща има лъжа. Като държавни лъжи има, че не може да смятаме и не може да броиме. Нещо обещават и такъв начин измамат, че не може да обясниме на техните измами. И един бизнесмен е казал, че ние изпращаме басмати ориз в света, но ние между това сме правили един начин така, че това няма басмати ориз. Това е вид на един от дебел ориз, но такъв начин мешиме, че никой не разбира и въобще не интересуват, че такъв начин ако разбере света, тогава на техния бизнес също ще развали и опетняват на своя държава също. И още има много лоши дела. Значи, това не е само, че да измамат или да не изпълняват своето обещание, не само за няколко стотинки или няколко левове те измамат и които са свързани с това. Те какво ще има мечта или желание към вас? Те ще гледат, че вие какъв пример сте дали на тях. Когато има обещание за битки, когато има за войни, Хазрат Мухаммад салалалаху как е изпълнил своето обещание, че в света няма никакъв такъв пример, както на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Хазрат Мухаммад салалалаху Сула Худайбия, когато имаше един договор, пишеха, че от Мека, който ще тръгнат последователи, те ще трябва да бъдат върнати към Мека, от Мека към Медина, те да бъдат върнати към Мека. Тогава Хазрат Мухаммад салалалаху не е казал, че още не е писан цял договор. Хазрат Мухаммад салалалаху е казал на този човек, че вече сме решили, ти трябва да връщаш обратно. Въпреки че Хазрат Мухаммад салалалаху знаеше това, че когато той ще върне, на него ще убиват. Това е било обещание, нивото на обещание, истинско обещание. Значи днес Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям, истинския слуга на Хазрат Мухаммад салалалаху и слугите на Хазрат Мухаммад салалалаху трябва да стигнат на тези нива, когато Хазрат Мухаммад салалалаху отиваше. Слагале в един чувал ръка и имаше жито и жито е било мокро и Хазрат Мухаммад салалалаху е казал, ти измамиш такъв начин и също да даваш болка на един мусулманин. Ние трябва да стигнем на високи нива
тогава Алла Таала ще има свършена вяра към Алла Таала. Тогава ние ще бъдем истински хора, които може да предупреждават на хора. Една още един качество има в лицемерче, когато карате те или дискусия правят, те обиждат или лош език използват. Това е колко лошо. Всеки един телевизия или сайтове, които срещу джамаата има, вие да гледате, проверете, че какъв лош език използват. Значи, Ахмеди човек е задължен, че как нашите врагове показват, Ахмеди човек трябва да бъде далече от това, че да не дава отговор на техния начин, че чрез който може да говори лош език или обиден език да използва срещу врагове. Значи един Ахмеди винаги трябва да бъдат тези качества, които качества нашия господар Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям ни е училе. Тогава след него, неговия истинския слуга, обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е показале чрез своето живот, че на неговия лице са пасували, обиждали, но никога той не в цел живот не е дали отговор, лош отговор. Хазрат Мухаммад салалаху е бил милостив за цялата вселена. За него всеки един човек, всеки, който е бил жесток към Хазрат Мухаммад салалаху, Хазрат Мухаммад салалаху е бил милостив към него. Алла Таала на тези болести, всички Ахмеди да бъдат далече от тези болести, които развалят на спокойствие на обществото и на човечеството. Винаги на истински начин ние да поканваме към добрините и да забраняваме към лошите неща. Днес с мусулмански народи има тези болести и заради това опетняват на исламска религия и на себе си. Това лъжа, измама и да не изпълняват своето обещание или да използват лош език срещу един на друг. Това е техните качества са опетнени в власт или в обикновен народ, който има война или къвга. Това е само заради тези болести. И Хазрат Мухаммад салалаху още преди 14 века ни е посочили към това и да получаваме полза от тези неща. И мусулманските, не мусулмански народи, които са, те са срещу ислам и тех има шанс, че те да още да опетняват на исламска религия. От Израел има един вестник, че те са писали исламска религия въобще не е мирна религия. И на техните дела много ясно личи на мусулманите, че те не са мирни хора. Ако има учение за мир, мир има само в християнска религия. Ако мир има в исламска религия, нещо гледаме, това е толкова малко нещо, че даже не се вижда, те говорят за мир. И колко голямо това е, че техния учение пише много ясно, че око за око, зъб за зъб. Но делата на мусулмански хора, те опетняват на исламско, прекрасното учение на ислама. И дава шанс на хора, че те обвиняват на исламска религия. Ние, Ахмеди, не може да радваме от това нещо, че ако те посочат, че много малък брой има от тях, които са мирни хора, че те посочиха към Ахмедия джамаат, и ние да радваме Ахмедите, че това малък брой са Ахмеди хора, говорят за мир. Ние тогава ще радваме Ахмеди, когато повече мусулмани, множеството от тях хора да казват, че за учението на ислама те създават мир и обичта и техното учение е за мир и за обичта.
इस्लाम की तालीम पर Това е страшно обвинение на исламското учение, който те обвиняват и продължават да обвиняват. И мусулмани въобще не притесняват. За нас е най-голяма болка това. Нашия опит, нашия радост тогава ще бъде, когато света това да казва, че на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, учението на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е учението на мир и обичта. И това е само едно учение на ислама, без това не може да има мир в света, обичта в света. Значи днес нашия задължение това има, че дуа да праваме, че Аллах Таала на народа на ислам да дава разум и на истинския начин Аллах да прави на тях избран народ, един добър народ. И на истински начин Аллах Таала да дава възможност, че те да грижат за своето задължение. Амин. Миналия хутбе аз съм казал едно доказателство и искам да обяснявам, че Абу Лахаб имаше доказателство, че той бил лош към Хазрат Мухаммад саллалаху, затова над него са късали вълците на негово тяло. И в това искам, това е било малка грешка. Аз искам да изяснявам, че аз сам един тема съм чел и аз мислих, че това ще бъде, това е добро, но това грешка е било, но грешка може да казваме добра грешка, че това не е свързано с Абу Лахаб, това е на негово син Атба. И обширно така е писано, че Рул Мани че след 7 дни е избъднало това предсказание, че той е починал така, че 3 дни след смъртта, той 3 дни е така е станал, че негово тяло има лош мирис. И накрая хора са хвърлили върху него камък и като камък гроб са правили. Това е наказание на враг на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Още един има хадис, че Аллах Таала е правил една рана или една пъпка на негово тяло, че заради това той е починале. Че той, когато е починале, имаше лош мирис на негово тяло и накрая такъв начин са погребвали. Няма значение, резултат и негово син Утайба също имаш 2 или 3 случки има заради моя малка грешка, че нейния брак е писано с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям дъщеря. В хадиси има, че преди да отива той Дамаск, той да обижда и да дава болка на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Той е казал, че аз не вярвам и заради обида той е плювал на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и е казал, че развод давам на твоя дъщеря. Тогава Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е молиле и същото пътище хванали са него вълци и са късали на неговото тяло. И няколко други книги е писана тази случка. Второто нещо, че след намаз аз ще правам едно джаназе, който Мукаррам Рашид Ахмед Бат Сахеб от Лахор. 18 октомври 2010 година той е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 28 май той е на Дару Зикър джамия е бил. Него е бил стрелян от терористи. И така той е бил в болница. Няколко дни е бил в болница. Много кръв е изгубиле и
असर पड़ा उसका। Негово служене джемат е такъв начин, че той е бил сектори Ислам Рушад, Заимул Ансарулла नायत ने एक и много набожен човек е бил, гледаше истински сънища भरपूर जज्बा रखने वाले и много служеше на джамата Ахмедия, обичаше на хилафът, अपने घर में मेडिकल कैंप लगाकर винаги е помогнали на хора और हजारों लोगों ने आपसे फैज पाया। много обичаше, имаше силна обич към хилафът и на всеки един успех той казваше, че това са молитви на халиф. 28 май той казва, че аз съм гледал един сън, че съм гледал едно तो मैंने ख्वाहिश की कि देखूं इसमें क्या है। като един самолет и гледам, че и чуда, че какво има и то малко наведел и аз гледам в това, че има много звезди и после това качиле към небето и в моето сърце това е служило, че това са тези всички мъченици, които са починали в 28 май. И той е казале, че след няколко дни, когато в хутбе аз съм говорил за тези мъченици, Аллах Таала да дава добро място на него в рая и на неговите наследници също Аллах да дава сила и търпение. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.